БМВ, но от много отдавна то беше много. Имах най-грозната кола. И нали знаете брат ми, той се казва Джано. Гледали ли сте го? Него. Еба всякото БМВ. Само да ви покажа как бръмчи. Чухте ли? Това е. Йоу. И тук съм го боядисал. Фаровете направо са бъркочи. Вижте колко пара имам. Айде. Това беше видеото от мене. Само да ви покажа задното. И сега ето го. Това не ги гледайте. И чао. Ама моето беше по-дълго. Чао.